съвременни, с които може да пишем калиграфски. Тези са модерни, широки, а това са от стъкло, от Венеция. В Венеция правят бижута с това стъкло, Мурано или който както иска Мурано да го нарече. Освен, че правят бижута, правят и тези специални инструменти за калиграфия, защото и те съхраняват тази традиция и култура. Върхът на, на долната пердуръжка е стъклена, така че когато пишем букви, ние пишем с стъкло, с върха на стъклото. Тези са метални, широки, може да правим форма на буквата съвременна, модерна, абстрактна и нетрадиционна. С традиционната започваме да пишем след малко. Ето ги контрастите. Да, точно. Да. Книгата? Сложили сме я? Книгата е символ на ръкописите, за които до сега говорихме.